Не ме е страх от живота ни, от смъртта. Питам се дали го истински живях. Питам се понякога защо така го разпилях. Смъртта ли? От смъртта не ме е страх. Тя просто тялото ще вземе, а душата ми тя друг път ще поеме. Ще бъда излекувана, спасена, аз няма да умра. Ще продължа след нея, не идва края, а просто друго измерение. Там ни чакате с усмивка, блага на лице и протегнати ръце, за да прегърнат ни сега във вечността. Смъртта ли? Смъртта ни ностра, тя простор, тя. Питам се дали го истински живя. Питам се понякога защо така го разпиля. Смъртта ли? От смъртта не ме е страх. Тя просто тялото ще вземе, а душата ми тя друг път ще поеме. Ще бъда излекувана, спасена, аз няма да умра. Ще продължа след нея, не идва края, а просто друго измерение. Там ни чакате с усмивка, блага на лице и протегнати ръце, за да прегърнат ни сега във вечността. Смъртта ли? От смъртта не ме е страх. Тя просто тялото ще вземе, а душата ми тя друг път ще поеме. Ще бъда излекувана, спасена, аз няма да умра. Ще продължа след нея, не идва края, а просто друго измерение. Там ни чакате с усмивка, блага на лице и протегнати ръце, за да прегърнат ни сега във вечността.